системи от света, най-малко 18 загинали и над 130 ранени. Това е равносметката от масираните удари, които бяха срещу Украйна през вчерашния ден. Основната мишена на руските атаки станаха два от най-големите градове на страната – Киев и Харков. Удари обаче бяха нанесени и в Централна Украйна, както и в Южната Херсонска област. Обект на постоянен обстрел станаха и други населени места. Засегнати са повече от 200 сгради, включително 139 жилища. Само в Харков Русия нанесе 3 сериозни удари, а жертвите са 8. Просто нормалния житя. Просто нормалния живот. Това е което съвременна Русия вижда заплаха за себе си. Тази държава е типичен терорист. И нека разберат там в Русия, че украинците знаят как да бъдат достатъчно мащабни в отговора. Руската война определено ще се върне от дома. Там, откъдето е дошло това зло. Там, където трябва да се усмири. Де воно має заспокоїтись.